Здравейте хора, днес играем Farm and Friends, Roblox фермата продължаваме. Ориза ни е готов, кокошките ни също са готови. И днес първо ще започнем с жътва на ориза, който посяхме миналия епизод. И ще видим какво са ни прибрали. Някои неща са ви прибрали от вчерашното видео. Аз ще започна първо с събирането на ориза, тъй като той ни е важен да изкараме пари. И може би след това ще купим олтове. Олтове са с 200 по-скъпи, но миналия път бяха на много ниска цена миналото видео и не ги купих поради тази причина. Така, тъма ще отидем и след това за яйца. Така, доварим това тук. Слагам и тук. И аз тръгвам. Така. Тук имаме цяло ранчо, някой е направил и то огромно. Чакай, няма място да си паркирам. Има крави, доколкото знам. Така. Райс. Holy смоли, макарони. Имайте предвид, че ние не сме продали това олта. Вече екса си не пик прайса. Мога 5000. Time for the money. Сега отиваме да купим някаква. Така, значи какво може да купим? Сега ще разберем. Значи знаем Sugar Cane колко струва. Трябва да знам колко Sugar Cane струва. Дали мога да си позволя Sugar Cane? Не. Тогава купувам две групи с олтове. Взимам си ги, отварям си ги и се прибираме да работим по нашата си ферма. Скоро ще си позволим, 100% съм сигурна. Скоро очакваме и нови животни, няма да издавам нищо, те ще бъдат крави. Нали сте мои хора да ви кажа какво животни ще има. И сега е време да отворим техниката. Скоро машини няма да има нови, затова че ще почакате бизнесът да тръгне и ще си му дойде ред. 24 000 ми трябва. Защото аз гледах един човек, дето правеше някакви анализи и каза, че мога да оставя за неговия канал линк, ако някой иска да отиде да го погледне. Не, по-точно, хайде. Той
се казва, той играе играта и я превъртя на новата апдейт версията, която ние играем в момента, както знаете. На Мирчо канала. Затова трябва да минем това. Тук минавам и днес епизода, може би, след като наседя полета с отведи приятел ме джойна. Има ли място за него? Има. Не, аз обаче не му виждам фермата. Мисля, че след малко ще трябва да се преместим в прави сървъра. Зависи. Само да му звънна. Един момент. Това е канала. Караме Viber. Къде? Ето, той ме зови. Кажи здрасти на хората и да започваме. Здравейте! Верно направих си вчера войча. Браво. Верно, моля сме в private. Сега свършвам си полета и хора ще се местим в правите. Защото вчера за третото видео... Как изправя такова стратегията като вчера? Аз продадох яйца, ожънах един ориз, докато Пепе нямаше. И също така, и също така сега си обработвам полет да го сея. Искаш да правим стратегията като вчера? Да работим двамата на 4 полета. Да, ако искаш. Добре, хора, сега се местим в другия сървър. Местим се в private сървър. Значи, ако играете играта, ето и по името, препоръчвам, сървърите са безплатни, препоръчвам за отстъпки. Аз почвам да се жена рекрутата направо. Добре, аз трябва да си изкарам сидъра. Аз трябва да си изкарам това. Комбайна. Това. Колко неща си прибрал, бе? Не, то мътъчно съм се прибрал. Не, ти си го оставил на улицата. То като детекне, че има нещо на улицата, директно го слага на... Започвам да сея. Искаш да ти карам... чакай да си направя пърмовете, да се оправим с пърмовете. Give perms. Full access. Ти вече имаш full access до фермата ми. Чакай аз да изпусна за моята. Full access. Благодаря. Хора, може би някое друго видео очаквайте аз да съм с кокошки, не аз да съм с крави, а той, може би това или другото видео ще си е купил кокошки, за това, че... Това, остават ми малко пари. Да, трябва му 4000, за да може да си ги позволи без проблем, защото след това трябва... Аз имам 1200. Ти скоро ще си купиш това и тиотовете като мен. Опа, бъдка страни. Значи сега аз отивам се продам двете култури. Добре. И почваме стратегията, ако искаш. Добре, аз трябва да насея тези полета и тогава. Така. Това вече се... Една култура ми е станала по 500. Това ли си се вдигнал? Май се вдигнали на... Аз ще си организирам фермата, докато няма какво да правя. Какво да правя, да се изразя по-правилно. Значи, тук ще... Вера, аз трябва да идвам на... Да, разбрах.
Ще ме вземеш ли задачите? Да, Аз съм казал на господина. добре. Ти казал ли си му, че аз ще ги взема? Да, той даже каза, че да ги вземеш. Добре. А, И хора, кога ще ако- ти ги дам или да ти ги снимам? Не знам, ако се разбере после. Да, сега да не говорим на хората наши неща. Да, да говорим за математическата в Стара Загора. Ага. Така. Учим да продаваме втората култура и почваме с моите полета, защото гледам, че твоите са готови. И да скупя две такива. Купи си 4, купиш 4, като си купиш 4, един път ще сееш и ще изкараш повече. Добре, имаме 2200. Купуваме си 4 витамина. Добре, аз ще сложа ето това. Да, купуваме се едно. И ще ми излезат около $1000. Да, ще ти струват 1000, обаче от едно Ама поле ще печеля изкараш 2000. 1000. Не, остави го. Чакай се, бъга. Какво направиш? Играта е много яка. Препоръчваме на хората. Аз съм писал името в заглавията на предишното видео. Така, добре, само не ви показвай това ремаркето, защото може да те демотизират. Кое? Което не им показва. Брос, пикапа ми има странна форма. Да не показвам това, да не слагам такова. Да, защото това може да ти оправят, да ти направят лошо на видеото. Ние не искаме лоши неща. Хора, Не много ви искам. благодаря, че гледате видеята и ви харесват. Айде, Беро, сега почваме с тракторчетата. Да. Закачвай Не, си сега пола. започваме, като съм готов с полетата. Добре, аз само аз ще приготвя моя и твоя. Дали си ме пуснал във фермата, че да работя? Да, би трябвало. Да. Така, моя е закачен. Аз скоро ще взема такова. Аз скоро ще мога да правя такива яйца. Плуговете ли закачаш? Да. Я ми премести джипката зелената до тази червената. Окей, ето, аз стоям да го оставя до моите поле. Дали от моите почваме? Да. О, твоя? Да, знаеш аз на кое поле съм. Да, на второто. Аз съм на второто, че съм. Премести джипа, Да. зеления. Паркирай го е тук до другия. Че аз малко си подредих фермата. Аз трябва да видя вкусно Петка Петканова гриловано пиле от KFC и Пипи Потато. Не, Пипи Пупо е. Хора, кажете му да не бърка имената. Някой, че беше свършил работа и му изчисти. Благодаря. Нямаше нужда да го казваш, ама... Айде. Няма да ме Добре. демонетизират за една. Ориза... Това е на 60, супер. 60 по 5, 3000. Айде, 3150. Почваме. Аз имам... Казал си в моите... Ники, познай колко парички ще имам. О.
3150. Не, аз вече имам само 4. Аз имам 4730 сега. Имам още едно такова. И вече официално имаме. Аз почнах моето поле. Почвай. Опрей си фермата да ти е толкова трудно. Нали двамата чакаме ги правя? 7881. Ще ми ги... Някак се моля ли ми гифнеш първи? Може, обаче по-хубаво сам да се развиваш. Не, искам само да разбера, защото един мой приятел иска. Знам Да тя. пуснеш сторите. Добре, хора, и сега се връщам. Защото не е рожден ден на братовчетка си. Какво? Направо после да почваме с култиваторите, аз викам. Какво викаш? Да почваме с култиваторите, защото с това с пола ги оправих. С половете ги минам. Добре. 4400. Взимаме. Страхваме ги. И тръгваме. Молим се от... Там трябва да се закачиш култиватора. Ок. Ти не си готов с плуга? Готов съм? А моите полета? Да, изчакай. Аз мислех, че първо правя така, после. Чакай сега, идвам. Аз направо ще взема култиватора. Леве, идва напред твоите полета. Не, аз ще мина твоите с култиватора, ти свърши с плуга. С идването си го прави всеки отделно. Какво? Викам, с идването си го... Това седето си го прави, всеки си го прави отделно. Да. Но нищо, че миналия клип го правихме двамата. Да не сбърка културата. Да вземе да се богати единия без да иска. Не, че няма лошо. Ако си готов, може да закачиш култиватор. Какво? Какво? Ще не мога да Аз съм разбера готов защо с ги караш моите по този странен полета начин. и почвам с култиватора. Странен. Още не мога да разбера защо ги караш по този странен начин. Аз само не мога да разбера защо ти правиш моите полета, аз твоята. Интересен. Ай, почвай другото. Готов съм. Ай, аз почвам с едното пример. И аз. Хора, това видео може би ще бъде тая сейдба е другото видео, ще съм събрал вече парите. Сега това и ще ви кажа лек ден, когато го гледате. Защото ние ще продължим да грандим. Бира, ако го гледат през обяд, какво става? Добре, приятелно.
приятен ден, приятна вечер, приятен следобяд и приятен обяд. Така, доволен ли си? Така, Така. кога стигна до второто, бе? Аз се осрах. Опа. Готово. Сега ги чакаме само да пора. А пък те, докато порасна, то видеото ще А през това време аз ще закача плуга и ще се подготвя с копай. Това беше за днешното видео, хора. Чао, чао и до нови срещи.